Здравейте, казвам се Биляна Вълчева, психолог, бахов терапевт, health coach някои ме наричат. Обичам да работя освен с психиката и с физиологията. Защо? Защото за мен са много тясно свързани начинът на мислене и това към кои храни. Ето, примерно, емоционалното хранене може да споменем, кога прибягваме до една храна и кога до друга храна. Така че не случайно посягаме към сладко, не случайно посягаме към солено. Обичам да работя с деца, обичам да пътувам, обичам да правя такива събирания. Като цяло приела съм, че мисията ми е да накарам хората да се потърсят, сами себе си да търсят, да направят нещо за себе си. Още назад в миналото, търсейки себе си, както преди малко споменах, че обичам да карам хората да се търсят. Така започнах аз да се търся и за жалост причината беше едно нещастно събитие, тъй като имах хипотиреоидизъм, назад във времето едно здраво детенце на 7 години вече, 2 години след като се роди той, така трябваше да има второ дете, но беше неуспешно. И в 5-тия месец се оказа, че въпреки че съм провеждала терапия с медикаменти, въпреки това и въпреки здравото дете, което бях родила преди това, всъщност загубих детето си в 5-тия месец и оттам нататък аз започнах един дълъг път, започнах да се търся. Започнах да си казвам, добре, това е един пъзел, който всъщност аз виждам само едното парче. За да мога да го наредя и да видя цялата картинка, аз трябва да събера останалите компоненти. И така малко по малко започнах да работя и с тялото си. Казах си, не искам хапчета. Или ако намаля хапчетата до минимум, т.е. защо да няма вариант? И така започнах да търся аз. Да върви по този път. Реално назад в миналото не се е срещало толкова често аутизъм, не се е срещало толкова често дефицит на внимание, хиперактивност. В днешно време е страшен бум, включително и логопедични проблеми. Защо? Защото в миналото една кокошка, разбира се, месото е различно, дъвчейки развива артикулационния апарат, говорния апарат и проговаря. Сега, в днешно време, всъщност, много често можем да видим деца, които не могат да произнасят различни звуци, букви или пък проговарят на 5 годишна възраст. Защо? Храната много е важна. Минералите, цялата биохимия в тялото е съвкупност от различни минерали и витамини. Съответно, когато имаме едно тревожно дете, тук може да се изследва, примерно B12, може да се изследва витамин D3, може да се наблегне малко повече на зеленчуци, на плодове. В зеленчуците, плодовете, освен витамини, има и много минерали, които са необходими за това да се развиваме правилно. Защо дечицата в момента имат толкова чупливи костици? Моя син миналото година се чупи ръката и то доста така сериозно, но почнах една терапия с колаген. Това, което направих аз с моя син, е бульони с телешки, различни такива неща, супички и доста бързо. Доктора не може да повярва колко бързо му е заздравява ръката. Толкова дребно нещо, в същото време толкова важно. Така че разнообразно хранене, плодове, зеленчуци и салати. Като съвет, вече все повече вериги в търговската мрежа имат щанд био. Някои хора имат хлебопекарни, разбира се, брашната е добре да се подбира, да няма глутен. Защо? Защото глутена всъщност от латински глу и на английски също е лепило. И представете си, когато ядем основно тесто с мазно, разбира се, това е много вкусно и предпочитано в днешно време, да сядаме някъде да ядем нещо пържено и с някаква пичица. Това в тънките черва, представете си тънките черва като едни тръбички, в които вътре има васинки. Тези васинки всъщност помагат за усвояването на витамините и минералите. Така че, поемайки глутен, се получава като едно лепило, което запечатва тези васинки. И те не могат да си свършат тяхната работа, да усвоят витамините и минералите и съответно по обратен път всичко се изхвърля, но то не е усвоено в организма. Организма на клетъчно ниво изпитва глад и така гладува. Съответно почва едно треперене на детето. Това са едни нервни деца, които вече почва да... Нали, те са активни. Те няма всъщност минерали, и витамини, които да ги задържат в нормално състояние. Защото калция, калия, магнезия всъщност правят точно това.